Уважаеми зрители, нашият гост Валентин Вацев, геополитическия анализатор, вече е тук при мен в студиото. С него ще говорим по темите кой защо дърпа конците на разкола в Украина, украинска провокация на Керченския проток и ескалация на напрежение, цели. И както темата, тя е свързана съответно 5 години от Майдана, какво се промени. Добро утро, господин Вацев. Здравейте. Нека да започнем с църковната тема, която също е доста актуална. Там се наблюдават доста динамични процеси. Аз, между другото, дори бих го нарекла църковен майдан. То хич не е смешно, но доста напомня. Това не са ли опити за премахване на каноничната украинска православна църква, защото тя все пак има най-голямо влияние в Украина? Всичко това ми напомня на тези печални събития, които вече май никой не помни, когато решиха в България да направят демократична православна църква. Имаше сини великденски деца, сини кръстове, отец Фори, с един прякор недостолепен, ръководеше създаването на истинска църква. След това той се попиля някъде в САЩ. Разкола, който дори не беше точно и разкола, беше нещо още по-глупово, беше потушен с административно решение. Бяха решили да направят демократична църква. По същия начин сега в Украина, украинската православна църква, която по традиция много отдавна, мисля, че от вече 4 века се води административно към Московската патриаршия, я правят независима, правят е антируска. Като идеята е, всъщност идеята е правилна. Няма по-висока легитимация на една светска власт от това, когато самата църква приема и славослови тази власт. Когато си наистина на власт в църквата, споменават името ти, поменуват те като държавен ръководител. Разбира се, тук веднага изпадаме в глупости. Първо, абсолютно незначителният Константинополски патриарх, който на времето е бил главният патриарх. По понятни причини, това е Византия, това е Великата Източна Римска империя. На два църковни събора са признали правото му да признава автокефалия. Сега вече това правото си стои там, но къде е Константинопол? Всичко това е един квартал в Истанбул, квартала Фанар. Ние като българи знаем какво е Фанар. Паството на Константинополската патриаршия са около 3 милиона и половина православни християни, главно в Америка. Така. И тогава абсолютно правилно светите отци са признали правото на тази най-важна патриаршия да решава въпросите на другите патриарши и да им дава суверенитет, защото автокефалията значи суверенитет на светски език. Никой не бива да се съмнява в това право. Значи в Русия прекалиха с пропаганда, като взеха да доказват, че няма право. Напротив, право има. Въпросът е кой обръща внимание на това право, тъй като поради същите практически причини, поради които на времето е признато това право, това е блясък и величието на Източната Римска империя, поради същите житейски, обективни причини, това право, то си стои висящо във въздуха. Няма Византийска империя, който не е забелязал просто да си разтърка очите. Има квартал в Истанбул. По принцип, автокефалните църкви се появяват като се плюе на правото на Константинополската патриаршия да ги признава. Това е обективен закон. Така че право има, но никой не се съобразява. С други думи, ще има ли автокефална украинствуваща антируска църква? Известно време ще има, а после няма да има. По същия начин България имаше демократична синя църква на отец архиепископ Инокенти, ако не греша. Да. После на него извадиха досие, беше много забавно. Аз не смятам, че досието го позори, за разлика от много други хора, но с такава богата биография в службите, да оглавяваш демократична църква, това е лошо кадрово решение. Сега, нищо не става в украинската автокефална, или както искате там наречете църква. Нищо не е станало и с нощи, макар че топордията е голяма, до довечера ще придобие размерите на световна истерика. Аз очаквам CNN да се включи, всеки, а може би вече работят. Със сигурност. А? Вие ставате рано, но те стават още по-рано. Това е CNN. Те не спят. Те даже май не спят, да. Те дават 24-часово пермоментно бойно дежурство. Сега, с нощи съвсем, те се вика на голо, съвсем без причина,
три бойни кораба на украинските въоръжени сили, три катерчета просто, са влезли и демократично са правили кръгчета в руски териториални води, ама не в Азов, а в Черно море. Руските погранични сили са ги гледали и тъй като те не могат да направят нищо без политическо решение, по принцип Русия военните действат само с политическо решение, щяло и да са размини, но са получили заповед тия да си изгонят, за да не си въобразяват кой знае колко много. Отишли са, опитали се да ги задържат. Украинците са се държали като украинци. Аз нощи до 2:30 слушах радиопреговорите между корабите. Да. Интересно. Да, има една вълна, в която се слуша. Аз ги... Да. Така. Ругаят се на руски и на украински, като еднакво добре се разбират и двете страни. Да, да. Украинците на руски, но и двете страни много ясно бяват за какво става дума. Накрая руските граничари, те са към ПСБ, ако не греша, са се ядосали по-руски и са открили огън. Оди са се оплашили. Единия руски кораб се е тряснал в единия украински кораб, но това са катърчета. Така, думата кораб не бива да се използва тук. Това са малки крайбрежни корита, които те имат граничен смисъл. Сега, наранили са двама украинци, веднага са ги привързали. Да не се лее братска кръв, нали? Всичко това е, така да се каже, на това му викаме в България не по тиквите, а по кратуните. С каква цел се прави това нещо? Съжалявам, политическа цел. Това определено е някаква провокация. Сега ще ви кажа, но аз извинявам за краткостта и за грубостта, но сутрин така се говори за геополитика. Съкръщаваме дреболиите. Много кратко казано, след... Забелязахте ли, отваря се дума за 60-дневен период на военно положение. Знаете ли защо 60 дни? След 60 дни има президентски избори в Киев. А действащия президент Порошенко се оказа абсолютно несъстоятелна политическа фигура. Първо срещу него има обвинение, че е руска агентура. А Порошенко сега трябва да доказва, че не е човек на Путин. Това е много трудно, защото може би е човек на Путин. На времето Путин по непонятен за мен начин се съгласи Порошенко да бъде избран. А в Кремъл имаха възможност да кажат, извинявайте господа, превратаджии. Превратаджийска власт не може да прави легитимни избори. А те казаха нещо друго. Те казаха, вие сте превратаджии, но като направите избори, може би ще родите легитимна власт. Добре, защо тогава руските медии, не само руски медии, представители на политическата власт в Русия продължават да твърдят, че всъщност става въпрос наистина за един въоръжен преврат, когато свалят Янукович и на власт. Защото така беше. Защото това беше американски въоръжен преврат. Излъгаха Путин. Това му е урок, разбира се. Той тогава преживя тежка криза. Той наскоро се оплака. Ние се бяхме разбрали. Янукович премахва въоръжените сили срещу Майдан, а вие спирате Майдана. Мир и любов. Мъжка дума. Каква мъжка дума? С Джефри Паят ли мъжка дума? С Виктория Нуланд, която дойде там два дена, не, беше два дена преди това и каза Fuck you. EU. Анджела Меркел се ядоса много, защото тя като се каже EU, да, разбира себе си, нали? Абсолютно. А тя е дама, не може да си говори fuck you. Нали? С други думи, излъгаха Путин, излъгаха го, мисля, типа кой си, че да не те излъжиме. Янукович трябваше да го приберат в Русия, той сега е някъде в Русия, където според мен и Бойко Борисов ще отиде в края на краища. Това е единственият начин да опазиш трудовете си спестявания. Нали? Пък и живота, и здравето, и името. Така, излъгаха Кремъл, в Кремъл си направих извода, че ние с тебе, с тия повече работа няма да имаме. Преговори, никакви преговори. Сега, в Кремъл и лично Путин като че ли имаха някакви илюзии. Порошенко не е превратаджия, не е лут евангелист, не е сектант, отговорен бизнесмен е. Има бизнес при нас в Русия, пък и наш бизнес търпи. Някои руски банки живеят съвсем не лошо на украинска територия. С други думи, до 2014 година в Кремъл вярваха, че бизнеса ще ни оправи. Политиците се карат, ама тук бизнеса ще оправи нещата. Тогава, това беше последния период, 2015 година, изплюха с кръв това заблуждение. Сега вече няма иллюзии. Порошенко ще трябва да мине през още едни избори и ще ги загуби.
И в момента, според мен, ФСБ контролира най-малко половината от актуалното украинско правителство. Според мен са намерили приемник на Порошенко. Така се прави. Великите сили залагат на отделни личности, като имат запасна личност. Ако той се провали, веднага след него идва другия. Аз, разбира се, не знам кой ще дойде на място на Порошенко. Говори се за госпожата с плитката. Тимошенко. По обещалата, по презрялата хубавица Тимошенко, която работеше и секс идол на революцията. Хубава жена беше тогава. Междувременно лежа в затвора. Научиха я да употребява кокаин. Това не е весело. Те целият Майдан научиха да употребяват кокаин. Ето Майдана друг го правеше. Бисквити на Нюланд, които тя раздаваше. Някои бийки раздаваше. Общо взето фърлиха 5 милиарда грешни американски долара, за да направят държава от нещо, което не става за държава. Можеха да отреждат едно парче от... забравях коя латиноамериканска държава и направиха Панама. Можеха да отрежат парче от Конго и да направят държавата Либерия. Америка е майка на държавата Либерия. Америка като велика сила може да създаде много държави и ги е създала, както и Русия, впрочем. Без волята на Русия нямаше да има нито България, нито Израел. Като държави, не като културни образования. В момента се оказа, че големите пари отидоха по дяволи. Предполагам, че част от тия пари им се е случила съдбата, която отиват на... което се случва с българските пари за ремонти. Най-добре се краде по време на ремонти или по време на геополитически мероприятия. Украина не се получи, аз съжалявам, аз ги харесвам и до сега. Всъщност Майдана не беше ли края на началото на края? Края на държавата, защото тя за 5 години буквално се... Не, те си унищожиха, те можеха да направят нещо друго като държава. Не се получи. Просто от много бързане и от тъпоглавие държава не се получи. Не ги признават никъде на сериозно. Могат да почнат по пътя на Науру, една друга такава държава, която обикаля страните по света и предлага да ви признаем, ако дадете 5 милиона долара. Първо отиваме в Пекин, признаваме ги, изимаме 5 милиона. След това отиваме в Тайбей, другия Китай, долу островния. Дайте и вие 5 милиона и ваше признаем. Ама то не може едновременно. Нищо. Давайте парите. Украина живее лошо и Украина не се получи като политически, икономически и културен организъм. И най-важното, което стана, но това не се говори, украинското общество лека по лека, за да изкашля отровните пушици на Майдана. Украинците все пак са разумни хора. Но много от тях ги е страх, защото знаят, повечето че ги е страх, защото много хора умряха, изчезнаха. Точно. И не се знае, като почнат да ровят гробовете, как го ще извадят от там. Голяма част от украинските емигранти не са емигранти, а са под земята емигрирали. Майдана не беше веселба, това беше кървава баня. Абсолютно. За тези, които не искат. Това е крайно неудобно, но Джефри Пайот от името на Американския държавен департамент ще трябва да обяснява къде се губят няколко стотин хиляди украинци. Тоест направиха жесток експеримент, вярвайки, че ще могат да направят това, което направи Великобритания. Създаде в полите на Велика Индия, създаде държавата Пакистан. Но първо пакистанците бяха много сериозни хора, второ там имаше ислям. Ислям е много сериозна държавнотворна религия. А тук имаме е това, което се прави в момента. С помощта на никому не интересния Константинополски патриарх, той, аз го спомних с това, че той преди години и два в България е предложен на българския патриарх да излезе по ставка, а нашия му отговори по-братски, що не се удавиш? Нали? Братски отговор. Иди се удави, брате. Добре, сега... Така че, с една дума да приключим. Да. Стига църковни спекулации. Константинополската патриарша е била велика, защото е имала зад себе си великата източна Римска империя. Днес имат един квартал там. И те могат да оцелеят само ако правят услуги на Държавния департамент на САЩ, което и става. Точно се хващам за думите ви и искам да помоля колегите да пуснат видео Порошенко и Вартоломей напрежение узакониха разкола от 5.11.2018 година.
Украинският президент Петро Порошенко и Вселенският патриарх Вартоломей подписаха споразумение за сътрудничество между Украина и Константинополската патриаршия. Това украинският президент съобщи в Твитър, като посочи този ден за исторически, предаде РИА Новости. По думите на президента на Украина, подписаното споразумение в събота завършва процеса по предоставяне на томос за автокефалия в съответствие с всички канони на православната църква. Така Порошенко и Вартоломей, или както още го наричат турският чиновник, са подписали споразумения за създаването на независима украинска църква. Вартоломей отново заяви, че има право да предоставя автокефалия. Освен това, Вселенската патриаршия получава за безвъзмезно ползване църквата музей Свети Андрей в центъра на Киев, която ще се използва като постоянно представителство на църквата майка в кавички. В последно време Петро Порошенко активно пришпорва Константинопол да предостави автокефалия на неканоничната църковна структура в Украина. Международни експерти считат, че украинският президент по този начин въвлича църквата в своята предизборна кампания, тъй като цели на всяка цена да остане на президентският пост за втори мандат. Според различни източници, Порошенко не изповядва православието, както и много други политици от политическата върхушка на Украина, сред които има много сциентолози, протестанти, баптисти, униати, евангелисти и атеисти. Красноречив пример за това бе срещата на Порошенко с ръководителите на авторитетни украински и международни протестантски организации, които бяха в Киев на 26 август 2016 година за втория мисионерски форум на Украинския съюз на църквите на евангелските християни-баптисти. Тогава Порошенко подписа указ за честването в Украина на 500 години от реформацията. На тази среща той подчерта значението на въвеждането на капеланско служение във въоръжените сили на Украина от всички вероисповедания и призова присъстващите активно да се присъединят към процеса, включително чрез международен обмен на опит на пастирска работа в армията. Порошенко, или кървавият президент, както го наричат още, тогава изрази мнение, че протестантските религиозни организации биха могли да се превърнат в важен фактор за духовна и социална подкрепа не само на украинските войници на фронта, но също така и на ранените и семействата на жертвите от военните действия в Донбас. На тази среща присъства президентът на Баптисткият световен алианс Пол Мсиза и генералният секретар на Европейската баптистка федерация Антони Пек. С цел да разруши всички връзки на Украина с Русия, Порошенко посегна дори и върху църквата, като се опитва да създаде самостоятелна украинска църква с помощта на Константинополският патриарх Вартоломей, който също обслужва интересите на Запада. От Украинската православна църква обаче заявиха, че подписаното споразумение между Порошенко и Вартоломей няма никаква стойност нито от гледната точка на църковните канони, нито от юридическа гледна точка. Това споразумение доказва, че между тях няма доверие. Въпреки различните заявления, те не вярват един на друг, затова измислят различни подписи с цел да получат това, към което се стремят, заяви председателят на синодалния информационно-просветителски отдел на Украинската православна църква, архиепископ Климент. Киевските власти разчитат да получат томос за автокефалия до края на тази година, но Константинопол може да го предостави само на предстоятеля на Обединената църква, който трябва да бъде избран на Обединителен събор на православните църкви в Украина. Това обаче е невъзможно без участието на каноничната и единствената призната от всички православни църкви Украинска православна църква, която от своя страна категорично заяви, че няма да участва в подобни мероприятия. Господин Вацев, виждаме, само да припомня, Турчинов, Баптиста, нали, говоря се в момента за трите най-ключови фигури в Украина през 2014 година. Значи Турчинов, Баптист, който обяви тъй наречената антитерористична операция през април, и Яценюк, сиентолог, Порошенко, евангелист ли е, баптист ли е вече, но се представя за православен. В България имахме такъв министър-председател, който беше християнин изобщо. За него беше различно от коя посока се кръсти. Така наречен неспецифичен християнин. Той беше надживял разликата между православие и католицизъм. Имахме и такъв пример. Кой е дърпа конците на този разкол? Знаем, че Руската православна църква е най-мощната православна. Съединените щати вложиха около 5 милиарда долара грешни пари на американския данъкоплатец и са длъжни да докарат мероприятието до успешен край. Няма да го докарат. Ще са 5 милиарда вътре на минус. Но какво да се прави? Трябва да се опита.
Има едно старо, това е религиозното политическо правило на новото време, на който е властта на него и вярата. Ако аз съм католически монарх, няма да ви търпя протестанти в моето кралство. Ще ви направя Варпаломеева нощ. Карл IX го е правил. Ако пък съм протестантски княз, католиците ще бъдат тежко наритани. Който държи властта, той определя и вярата. Един български цар, осъзнавайки се православен, се наложи с метода на убеждението да оправя съзнанието на някои боляри. Така започва българската християнска история. Религията, вярата, християнството винаги са били интимно свързани с властни структури. Няма да се получи по очевидни причини, и вие ги казахте преди малко. Просто физически няма как да стане. Ще се роди някакво недоносче с много пари, с много топорди и накрая живота ще вземе своето. Както не успяха да направят две църкви от единната българска църква. Не, че е светнала и бляснала, нищо подобно. Нашата църква е затънала до гуша в проблеми, но чак тая свинщина не можа да стане. Много по-интересно е, може ли да се помогне на Украина не с всякакви религиозни мишмаши, които струват много пари, късат много нерви, но са крайно неефективни, а с военни средства. Например, ако в Черно море или в Азов, някъде около Керч, се направи една хубава военна авантюра, някой кораб блъсне друг кораб, няколко руснаци стрелят и не убият, но ранят няколко украинци и забравят да ги превържат. И то така почне и Виетнамската война. Тонкинския залив. Няма ли да стане повод всъщност нещо, което може би да на воля, Запада провокира? Има ли воля, има и повод. По-интересно е не какъв е повод. Поводът е пак смешен. Някакъв катер ударил друг катер. Като другия катер, който е ударен, специално се е ръгал там, за да го ударят, за да съобщат медиите, че започва края на света. Въпросът е има ли воля във Вашингтон да поддържат украинската конструкция. Аз напоследък не мога да кажа твърдо, че има воля, тъй като гледна точка не на резидентурата в нашата част на света, американската резидентура по света в нашата част продължава да са клинтониди. Те са хора на Клинтон. Тръмп и до сега не може да контролира ефективно ЦРУ. А ЦРУ са хора от Демократическата партия. Душите им ги теглят наляво. Те са по-леви. Докато военното разузнаване в САЩ е по-скоро дясно. Тръмп може да разчита повече на военното разузнаване, отколкото на цивилното, на великото ЦРУ. Така, какво може да стане? Лично администрацията на Тръмп и той се отнасят към Украина като към куфър без дръжка. Да го хвърлиш ти е жал, да го носиш, как се носи куфър без дръжка, пари яде много. Ефекта никакъв. Освен това, Украина беше направена такава, каквато е, специално за да се тормози Русия. Моделът беше Пакистан да се развива под крилото на Индия, за да не може никога в Индия да решат, че са велика сила. Но Украина далеч не е Пакистан. Пакистан е изключително сериозна и добре мотивирана политическа страна. Тя има и собствена култура. В Украина няма нищо. Това не означава ли, че Русия вече няма никакъв контрол, никакво влияние над Украина? Съдейки по всичко, което наблюдаваме през последните 5 години... Аз ще ви посоча... Не, възможностите за контрол се появиха от една година и те според мен се увеличават първо. Но това може би не трябва да ви го казвам, защото не мога да го докажа. Ще ви го кажа като хипотеза. Имам чувството, че те се опитват по агентурен път да помогнат на естественото гниене и разложение на текущата украинска власт. Ако се окаже накрая, че половината от украинските министри работят за ФСБ, за Русия, не бива да се изненадваме. Второ, украинското общество... Значи, вижте, майданите са програмиране, умствено програмиране. Един иначе разумен народ започва да обръща пейки, да пали... България, аз го гледах как става това. Ние винаги сме били разумни хора. Българската нежна революция беше равносилна на запалването на късното социалистическо градско гюбре. И улиците се напълниха с революционери, които викаха БКП в Сибир, времето е наше. Къде са сега всички тия хора?
Повечето са тук, но са напълно разумни, нормални, оправени. И съжаляват, че са скачани. И им е леко неудобно, но не бива да се издевателства на тях. Да. Те бяха излъгани. Абсолютно. Но този тип нервно-лингвистично програмиране е повече от повече отколкото ние си мислиме успешно. Но то не трае дълго. Човешкото съзнание има способност да се възстановява. Така че 3-4-5 години толкова са. Украина ще се оправи просто защото украинското обществено мнение лека по лека се връща в, казвано по-желевски, в реалните си граници. Аз очаквам сега избори. Сега ще има избори. Ако Порошенко не даде гаранции където трябва, че се държи прилично, ще бъде издухан. Както вече ви казах, подозирам, че са намерили негов приемник и че истинският му приемник не е госпожата с плитката, а някой друг там. Добре, а това, този стремеж да има украинска самостоятелна православна църква, сега тази провокация в Азовско море, и други... това не са ли всъщност някакви негови последни напани и изпълняване на задачи отзад океана? Негови, това не са негови напани, него го носи течението, други мислят за всичко това. В Киев има специалисти, спокойни, хладнокръвни, технологични, американски специалисти, които в трудни моменти казват какво трябва да се направи. От американска страна в Киев присъства голямата американска социално-технологическа наука. Те знаят какво трябва. Ако Порошенко се обърка, те ще му кажат. Американските другари. Нали и ние живееме така? Борисов като оплеска съвсем, има кой да му каже къде е истината. Всички режими от полуколониален тип имат един умен човек, който казва какво е правилно. Аз помня кинохроники на националния празник на индийското вице-кралство, слонове, тюрбани, блясък, великолепие, на един трон стои краля на Индия. Човекът така и не са му казали какво значи, но той стои като крал. А до него малко отзад стои един човек с бял мундир, очевиден англичанин, без украшения, без ордени. Просто стои отзад, но това е реалният управник. Е, добре, кой стои зад Порошенко тогава? Е, това е агентурен въпрос. Аз не мога да ви кажа кой стои. Ми стои американското посолство отговаря за мероприятието. Те са инвестирали 5 милиарда долара. При това все още може да си избира между тих, спокоен, безкръвен, технологичен вариант или да вкарат Русия в голяма беля. А те са готови за тази голяма беля. А те това искат, според мен. По всичко личи, че това е провокация. Не съм сигурен. Вижте, американските технологии на днешните революции не са идиоти. Те знаят какво ще стане, ако успеят да разерят мечката действително. Ще се получат три Украини. Те бяха обещали точно това да направят. И тогава руският президент им напомни, че ако вие правите неуместни неща по време на футболното първенство. Аз не знам защо по време на футболни първенства се правят такива технологии или по време на олимпиади. Така. Грузинското нападение срещу Схинвал започна, когато министър-председателя Путин беше в Пекин. А действащият президент не смееше да издаде военна заповед на руските вооръжени сили да отидат да потъшат огнището на военни действия. Както и да е. Руският президент предупреди Киев, че ако е вярно това, което нашите служби ни съобщават, донасят за вашите намерения да направите някаква много голяма провокация на границата, вие ще загубите държавността си. Ще се получат три Украини. Първо, цяло Новорусия ще стане субект на Руската федерация. Там Донецк, Луганск и още много други. Второ, ще се получи една малка симпатична Украина, спокойна, излекувана от всички шизофренни напани, които наблюдаваме сега. И можем да подарим Галичина на Полша. Да се радват. Според мен, нито в Русия трябва да се подават на такива провокации, нито в Вашингтон не бива да правят такива неща. Това трябва да си остане последна нереализирана възможност. Все пак по-добре е без война. По-добре е тихо и спокойно. Вярвам, че тихи и спокоен процес на политическо подредба яде луди пари. Но политиката поначало яде пари като ламя. Там не се броят колко пари са отишли. 5 милиарда долара, за да сложиш Турчинов на власт. Можеше по-ефтино. Аз можех да го направя по-ефтино. Така,
Сериозно. Напредваме с времето. Аз не очаквам никакви фатални развития. Разбира се, тук и случая играе. Но според мен актуалният президент на САЩ не желае да се ангажира с цялата украинска мъка. Той в началото каза, че мрази. Още когато го избраха, каза, че мрази Украина и не му се занимава с Украина. Не е прилично да мразиш Украина. Украина няма защо да бъде мразена. Украина може, да, бъде, така, може да им се чувстваш. Ама той е грубиян. Да. Но може той самия, когато го запитаха какво мисли за Крим и за Украина, той отговори абсолютно прозрачно. Питайте Обама. Да. Обама направи всичко и аз няма да му сърбам чорбичката. Аз имам свои задачи. И няма да разреша да ми подменете стратегическия противник. Украинският гноен абсцес е направен специално за война с Русия. Ние няма да воюваме с Русия. По-късно ще ви кажа, ако не сте се сетили, с кого ще воюваме. Когато изпълнителната власт в САЩ, която е доста властна, не желая да има никакви осложнения с Русия, защото желая да има други осложнения на друго място, не може да го накарат. Сега, ако пък там направят военно развитие, е с тия корабчета, да се блъскат и от време на време раняват някои украинец, днеска могат да ранят руснак. Надявам се да го превържат като горе. Мъжка работа е това. Военна мъжка работа. Раняват се, пък понякога и по-лошо става. Ако започне военно развитие, това ще бъде голяма победа на противниците на Тръмп във Вашингтон, защото сега ще се правят усилия на всяка цена да гнояса окончателно руско-американските отношения, за да се отклони вниманието на Съединените щати от реалния противник, който Тръмп посочи. Китай, който трябва все пак да върне индустрията на американска територия. А всичко останало е така, за да има какво да прави CNN. Аз ви благодаря за този интересен разговор.